баща ми ежедневно беше с фотоапарат на врата и с цигара в устата, защото не знаеше кога, какво събитие ще изкочи пред него. Започна работата си от 20-та година. Той е все признат доайен на българската фотография. Беше уважаван от цялата гилдия и от политиците, както у нас, така и в чужбина. Фамилията Юшка Сиреви е дала на България 8 фотожурналисти. Те са били винаги водещи в нашата преса. Тази година се навършиха 70 години от смъртта му. До паметта му остана и делото му остана.